Здравейте! Това е Сиренската школа на Мина, аз съм Мина Марчева. Ще говоря в този клип за маслото. Маслото може да бъде няколко и различни видове. В промишлени условия маслото се прави ето такава, това се нарича центрофуга, там е, разбира се, много по-голяма. В тази центрофуга млякото се загрява на определена температура и от едната страна излиза сметана с определена масленост, от другата страна излиза мляко, което е обезмаслено. Маслото може да бъде сладко сметанено, може да бъде и кисело сметанено. Ако тази сметана се пастеризира и вече има друго съоръжение, което се казва буталка, избута се на буталката, вече имаме сладко сметанено масло. Ако сметаната се закваси, това става с определена закваска, има танкове за биохимично зрение, тогава имаме вече кисело сметанено масло, което има изразен аромат на масло. В домашни условия, сега тази центрофуга е малка и е за домашни нужди. Дадена е за 100 литра на час, но по принцип не може да изработи 100 литра на час, защото имаме тук като мина 20 литра, имаме вече центрофужна кал и това нещо трябва да бъде разглобено. Това е един вариант, в който вече сметаната по същия начин, както в промишлените условия, може да я пастеризирате, да се избутате, вече там има тип пералня, различни видове буталки. Може да се избутате сметаната, тук вече рандемана е доста по-голям, когато правим масло от сметана. Може и да заквасите. Сега някои заквасват с кисело мляко. Това за мен не е най-добрият вариант. Аз използвам закваски, които са абсолютно за масло. Това са други видове микроорганизми, които набогатяват маслото на аромат и му дават други вкусови качества. Сега има и трети вариант, който най-често се използва при домашни условия. Млякото се сварява, заквасва се и вече се бута на буталката. Има различни също варианти. Сега в някои места не заквасват нито с кисело мляко, нито с масларска закваска. Оставят пресно изяденото мляко да се самозакваси. Това се казва прокиш, смесват го вече с суроватка или с сурово мляко, малко този остър мирис и вкус да бъде намален и правят масло. Различни варианти има, всеки бута от каймаци и така нататък. Курса за масло включва масло от материал, който е заквасен с масларска закваска, крема сирене и ако решите мътеницата или някъде му викат мърканица, това, което имаме масло, имаме мътеница. Мътеницата може да се консумира директно, тя е много хубава, а също и може да се бъде изварена. Курса за масло може да бъде онлайн, за да няма спекулации и най-различни питания, струва 350 лева, обучението е индивидуално. Благодаря ви, до скоро!